Здравейте! Много ми е приятно, че точно вие ще ми гостувате в навечерието на Свети Валентин. Ще ви помоля да се представите, защото така предпочитам гостите да се представят сами с това, което искат да се чуе за тях. Аз съм Радослава Карамихалева. Управител съм на организация, която се занимава с организира различни събития за запознанства, различни формати за запознанства. И това го правим като семейен бизнес, заедно с съпруга ми Румен Карамихалев. От колко време вече? Втора година, мисля, че се занимаваме с проекта. Идеята се роди отдавна. А кое ви накара да работите в тази посока? Това има лична предистория, то може би това е най-добре, защото сме много вдъхновени и мотивирани да го правим. Не сме на първи брак. И двамата сме имали период, в който сме били сами. Имаме си своите опити да си търсим партньора в зряла възраст, когато хората работят, имат деца, натоварени са като ежедневие и се оказа, че това никак не е лесен проблем. Аз лично имам опити с интернет запознанствата. Те са много актуални. Те са много актуални, да, имат си почитатели. Но в един момент осъзнахме, че в България има нужда от запознанства лице в лице. Ние като общество се развиваме подобие на всички развити държави. Навсякъде животът е динамичен, натоварен, хората са с много малко свободно време и навсякъде по света съществуват тези форми на запознанства, които ние вече организираме и в България. Така решихме, че може би тук има място за такъв тип форми на запознанства. Минавайки така през вас, предполагам, че рисковете са по-малки, защото малко или много вие проучвате хората, които или? Зависи от различните формати. Ние в това отношение сме доста уникални. Не случайно емблемата ни е един кръг с 3 изхода. Кръга символизира затворения кръг, в който ние всички се въртим, когато търсим запознанства. В общи линии, след като завършиш образованието, оттам нататък много ти се стеснява кръга на общуване. И има 3 изхода. Това са 3 основни начина, по които ние се опитваме да сближаваме хората. Първият е партия за запознанства, но необвързани, като там имаме 2 по-малки формата. Един е 18+. Обичайно събираме между 200 и 300 човека през месец или всеки месец. Той е танцовална партия с много игри за запознанства, за разчупване на леда, като идеята е колкото се може повече хора необвързани да се запознаят помежду си. Средна възраст 33-34. Така се получава почти на всяко партия. Втория формат е, там няма как да правим някакви предварителни проучвания на хората. Тоест всеки, който прояви желание, може да дойде. Всеки, който иска. Достатъчно е, че то гарантира, когато подписва общите условия, като се регистрира на сайта ни, гарантира, че е необвързано. Там нататък имаме правото, всеки един момент, в който преценим, че е излъгал за нещо или се държи неетично, имаме си достатъчно тежък етичен кодекс. Имате? Да, на сайта ни има етичен кодекс, има общи условия. Всички се съгласяват с тях преди да си направят регистрация на сайта ни. Да. Разбирам. Всеки си носи отговорността от там нататък. Втория формат е бързи срещи. Там има подбор основно по възраст, освен че трябва да си необвързан, има подбор по възраст, като го проверяваме с личните карти още на входа. Да не се спекулира с годините. Самоличност и възраст много е важно. За това 2 неща със сигурност не правим компромиси по време на бързите срещи преди тях. Първото е възрастта. Всеки трябва да съответства на възрастта, която сме определили за срещата. Втората е, че трябва да са нови хора. Идеята на този формат е да срещаш всеки път нови хора. Затова ние имаме разработена една компютърна система уникална, която следи всеки един профил на човек, който се регистрира при нас, така че и сме вкарали базата данни от последните 3 години. Така че в момента, в който той иска да се запише за бързи срещи, проверява дали там има вече човек, с когото се е срещал и съответно не му позволява. Тъй като провеждаме достатъчно много бързи срещи, това не е проблем. Правиме горе-долу, мисля, че 100 годишно. И третия изход от затвореното кръгче е матчмейкинг. Това е, може би, нашия любим проект, който вече е индивидуален. Там знаем почти всичко за хората, с които работим. Тоест, това са индивидуални срещи ли? Само между двама души? Това са индивидуални срещи, които се организират след много внимателно проучване на всеки един човек. Прави се подробна анкета за самия човек, който участва в
проекта Matchmaking. Той попълва много подробна анкета и за партньора, който желая да срещне. Да. След което има интервю с психолог, структурирано интервю и един коучинг на тема. Имаме няколко теми разработени. По избор на човека, който участва в проекта, той се включва и в този коучинг, който касае взаимоотношенията мъже и жени, изграждането на успешни връзки, общуването в една връзка. И след като кандидатът е получил така солидно проучване и подготовка, вече сме готови да го срещнем с човек, който много точно отговаря на неговите изисквания и натюрел като човек. А значи ли това, че примерно самия човек казва как си представя партньора и в зависимост от това се прави срещите или? Да, точно така. Друг е въпросът, че много често грешката на хората, които идват при нас е, че те нямат ясна представа какво точно желаят да срещнат. Или пък имат недостатъчно реална представа. Да. Нормално е. Трудно е да си обективен спрямо себе си като субект. И това е една част, основната част от нашата работа. Две неща са ценните за формата матчмейкинг, поне както ние го виждаме. Първото е, че ние даваме една странична точка, от която всеки един се нуждае. Първо, че ние по-отделно даваме странична точка в първи един час, в който уточняваме хардуера. Какво предлага човека и какво търси в партньора на среща. Второ, че вървим заедно с този човек по един много дълъг път. Няма гаранция кога и колко, дали ще достигне, но процесът на вървенето е не по-малко важен от достигането на целта. А екипа психолози, с който работим, на сайта са описани достатъчно подробно всички хора, с които работим. Те помагат за уточняване на софтуера. Следващия един час от първата среща, те уточняват софтуера, разговаряйки, правейки различни тестове, психопрофили. Така че в края на първите 2 часа работа с конкретния участник, ние да имаме достатъчно добра представа за него и какво търси, и той да започне да си уточнява, да детализира критериите, да не са прекалено много или да не са прекалено малко. И двете са достатъчно вредни. И аз нещо искам да кажа, че много често от моя личен опит, водейки се от моя личен опит, понякога е нужно странично мнение, за да забележиш къде грешиш. Понякога хората допускат една и съща грешка и не се сещат, че може би, ако някакви обстоятелства се променят или подхода, това е начинът да излезеш от този омагьосан кръг и да разчупиш стигма, ли как да го наречем, и да тръгнеш към нови запознанства и нов тип хора, с които искаш да се срещнеш. По-скоро догмата. Догмата. Рубуваме на модели, всички рубуваме на модели по един или по друг начин. Да, заложени от семейството обикновено. Да. Така е. Добре, да си поговорим малко за резултата за 2 години. Предполагам, вече имате опит. 3. Вече 3. Ние се занимаваме от 2 години. Членове на нашия екип стартираха speed dating. Преди това. А ние работихме върху проекта Matchmaking, като към момента ние се занимаваме с speed dating, matchmaking, партията, с всичко, което прави нашата организация. Има доста сватби. Друг е въпросът, че тъй като голямата част проекта Matchmaking стартирахме наскоро, преди половин година, по-малко, реално го стартирахме с една пилотна група. Сериозна подготовка. Преди това го разработвахме. Многото хора са в формат бързи срещи или speed dating. Ние предпочитаме българските термини и навсякъде, където е възможно, използваме българските термини, налагаме ги. Включително и матчмейкинг наричаме модерно сватовничество или сватовничество, защото то по същество е така. И speed dating предпочитаме да употребяваме бързи срещи. Там има много хора. Там знаем, че примерно от всяка една бърза среща, където срещаме 10 на 10, излиза средно по една връзка. Наистина, от всяка една. Статистиката е много силна наука. В България няма такава разработена статистика. В световен мащаб има много статистически проучвания, тъй като тези срещи са интересни и за психолози, и за социолози. И ние правим тези изводи на база на световната статистика, която няма как да не е валидна и за нашите срещи. Плюс ние тук почваме да понатрупваме статистика, защото вече сме на номер, ако се не лъжа, днес трябва да е 137-138. И 8 на днес. Да. 3000 души са минали през тези бързи срещи. Вече имаме достатъчно опит и ние знаем примерно, че от една бърза среща
Ако са 10 на 10, което е обичайният формат, най-често излизат между 15 и 20 съвпадения за повторни срещи. Това са 15-20 повторни срещи. От тези повторни срещи 6 до 8% средно е световната статистика за създаване на връзки. Да. Като ги умножиме, грубо се получава плюс-минус дреболи една среща. И това казваме на всички, с които се срещаме. Една сесия бързи срещи обичайно е една връзка. Средностатистически някой път е повече, някой път е по-малко. Чували сме за сватби, знаем за доста сватби, знаем за бебета, но темата е деликатна, хората избягват, все още се притесняват. Да. На нас ни пишат. Въпреки че аз бих ни поканила, ако... Много ни обещават. Много ни обещават, ние чакаме с нетърпение. Само да кажа, че много често, като изпращаме информационния си бюлетин, който излъчваме, от сайта получаваме писма. Моля, не ми изпращайте тази бюлетин повече. И ние питаме защо. Има ли някакъв проблем? Те казват, аз вече съм щастливо обвързана. Няма нужда. И ние винаги питаме в резултат на наши събития. Да, в резултат на ваши събития. Така че имаме и писмени доказателства на хората. Хората го комуникират, но с нас, защото са се виждали с нас. Много ни е приятно и в крайна сметка въпросът е в резултата, а не толкова дали размахваме байряка, има ли няма. Ние знаем, че има. Хората знаят, че има. Има доста. Има и такива, които са по-разчупени. И с тях, като се виждаме, си казват, да, ние казваме, готови сме за всяка една сватба да съдействаме. Колкото се може по-често контактуваме с медии, защото знаем, че е важно да разпространяваме идеята на това, което правим. Всеки търси да покаже успешните примери. Ние също бихме били щастливи, но не можем да притискаме хората от разговорите, един последен въпрос, който мисля, че е важен, защото вие, предполагам, общувате с много хора и психолози, и професионалисти. Кое мислите, че коя е основната грешка, която правят хората, търсейки партньор? Защото със сигурност, човек понякога прекалено високите очаквания, липсата на компромиси. Кое обикновено е така най-сериозният проблем, пред който трябва да се изправим и да разрешим, за да тръгнем към успешната връзка? Може би да гледаме в огледалото внимателно. Тоест собствените си грешки да знаем. За да обичаш другите, трябва да обичаш първо. За да те обичат другите, трябва да обичаш първо себе си. В такъв смисъл. Ако ти не се обичаш, кой друг ще те обича? А за да се обичаш, правилно трябва да разбереш ти какъв човек си. И да имаш реална представа за себе си, какво представляваш. И това е, което наричаме работно, да погледнеш в огледалото, да видиш себе си, да разбереш ти какъв си, или поне да почнеш да разбираш, за да почнеш да разбираш какъв човек ти трябва на среща. Да. Така го схващаме до някъде. Това има много и най-различни грешки. Няма универсална една грешка, която ако назовем коя и как би могла да се превъзмогне, хората да си решат проблема. Но повечето проистичат от това, че не поглеждаме внимателно в огледалото. Или не питаме другите. В случай другите са най-доброто огледало за нас, хората около нас. Според мен има много други неща. Като, например, голяма част от нашите участници са хора, които са реализирани с добри професии, с добри доходи и просто те са си фокусирали вниманието в един етап от живота си върху професионалната реализация, кариера. След което идва момента, когато вече са решили, че са на етап създаване на семейство и сериозна връзка, но пък тогава вече в този етап на живота си те имат много по-малко социални контакти. Това не знам дали може да се нарече като грешка, но това е някакъв сценарий, който е често срещан и фактически нашите събития осигуряват среда за срещи на този тип хора с динамично и натварено ежедневие. Реализирани професионалисти, които обаче по някаква причина не са успели да създадат семейство и вече са на този етап от живота си. Даже не е само това. Всеки един, който чувства нуждата и който иска да се запознава с нови интересни хора, всеки един е добре дошъл и ние знаем, че нуждата е голяма. Пак статистика, любима тема. В София, ако приемем, че са 1,4-500 хиляди човека, от тях 1/3 статистически са необвързани. Това са 500 хиляди. От тях на възраст от 20 до 50, която е обичайната активна възраст, са горе-долу половината. Стигнахме до 250-300 хиляди необвързани на възраст 20 до 50 само в София. Което е ужасно много. Факт е, че ние за 3 години сме се срещнали с някъде около 5000 човека. На сайта има един брояч, където е всеки човек, всяко събитие се вижда и онлайн. И че тази година имаме амбицията да срещнем още около 5000 човека. Това е капка в морето. Но хората трябва да научат за вас и да
Това се опитваме. Всъщност това е основното предизвикателство. Като формат за запознанство в България. Да обясним, че това е съвсем нормален формат за запознанство, да се преборим с някои стигми от типа трябва да си голям смутаняк. Трябва да си голям смутаняк, за да отидеш там. Особено в българския менталитет го има това много, сигурна съм. Всъщност е точно обратно. Да, ние винаги обясняваме, че... Ако си представиш, ти, за да отидеш на една среща днес, трябва да си много отворен. А за да отидеш на 10, още по-отворен. Като 10 интервюта за наемане на работа. Понякога, като си говорим с участниците, те казват, аз се чувствам като на интервю за работа. Ами то си същото. Да, същото, защото трябва в рамките на 6 минутки да кажеш, да успееш да се представиш най-добрата си светлина. И като знаем какво усилие, енергия коства да отидеш на едно интервю за работа или на една среща с дама, представете си, ако трябва да излезеш с 10 дами за една вечер и да се представиш блестящо, колко повече енергия и усилие се изисква, така че определено хората, които идват на нашите срещи, са разкрепостени. Четах наскоро едно интервю, за какво съжаляват най-много хората, вече когато са възрастни и си правят равносметка, беше много интересно, не беше за кариерата или за нещо свързано с материални неща, ами за връзките. За връзки, които не са успели да имат, за нещастни любови, за които са страдали. Т.е. за хората наистина личния живот е за повечето хора най-важен. Така излиза накрая. Според пак статистиката, в трудните моменти на нашето общество говорим за икономически кризи, за периоди на война или някакви такива по-тежки години. Интересът към личния живот и към семейството се засилва много. Да, това сплотява. Да, и както в Щатите, тъй като тя е много развита тази форма на запознанства, в периодите, когато започна икономическата криза, този тип запознанства регистрира голям бум, тъй като човек, ако не се чувства добре в икономически план, в социален план, той иска да го компенсира поне с щастие в личния си живот. Да. Ами аз много ви благодаря за изчерпателното интервю. Пожелавам ви много успех в вашата инициатива и така много щастливи връзки. Да, и ние ще се радваме.